Epičan TV, специално за вас, директно от Рио де Жанейро, Бразилия. Излизаме на когато е бил най-големият стадион в света, 200 000, а сега има само 78 000 капацитет. Стадиона на Маракана. Специално за вас, за Каспичан ТВ, стадион, който е създаден през 1948 година, започнат да се строи тогава, за да се завърши за 1950 година, когато тук се случва на точно този терен известното действие, известната случка, която се казва Мараканазо, когато Уругвай наказва на собствен терен в световното първенство Бразилия. За вас, Георги Дянов, Каспичан ТВ.